Здравей, Ани, и на теб. Опитва да влезе още някой. Мила, маслото ти пристигна. Ще ми пишеш кога искаш да се видим. Ами, сигурно ще е другата седмица. Та ми е пълна до понеделник, вторник ми е плътно. И събота и неделя, защото е края на 3 месечи Мгм. Добре, аз идвам. иначе на 31 ще правя едно женско събитие, ако не ти е далече. Понеделник се пада. На 31 от колко часа да си го запиша, да го От имам предвид? 19. Добре. Пак в Пиемонте, където бяхме хотел Витуша. Да, ти пиша. М. Да. Но ако ти е Добре. далече, ми пиши, може и предната седмица. Не, не. Добре. Ти Ох, какво чакай, че ползваш? лаптопа остана в офиса и през телефона влизам. Ага. Вътрешно ли го приемаш? А маслото, да. Лимона е изключително вътрешно. Във вода. Или как? Да. Да, че и аз доста добре, като детокс малко се отразява. Да, да. Всяка сутрин по 3 капки в чаша вода, преварената, но и студена, преварена и студена вода. Ага, в топла явно не му действат добре качествата. Не убива част от действието на... Да, да, да. Здрасти, Иве. Добър вечер. Вечер. Радвам се, че си тук и ти. Ще чакам минутка-две и в и 5 ще почнем. Аз съм леко настинала, надявам се, че не се усеща супер много, но ще се справя. Иве, ти от Фейсбук ли разбра от поста? Да, да, Иве, от твоя профил и понеже съм ти в групата, там видях също. Аха, радвам се. Благодаря, че си тук. Ани, здравей, добър вечер и на теб. Благодаря, че се присъединявате. И Даниелка да я присъединя. И ще почнем. Днес темата ни е женската енергия, как да я подхранваме, като на края на уебинара ще има изненада за всички вас, които останете до края. И ще се опитам да го направим малко по-интерактивно, но това зависи от вас, доколко вие участвате. Който иска може да остане с изключена камера, може просто да се включва и да говори или да пише в чата, както ви е по-удобно. Всички варианти работят. Добре, ами да започваме. Ако има някой, ще го одобрявам да влиза. Така, значи днешната тема, както казах, е как да повишим своята женска енергия. И най-важното в тази тема е да нямаме обвинение. Защото много често ние си мислим, о, пак съм влезнала в мъжка енергия, ма сега трябва да съм по-мека, трябва еди какво си трябва. Докато има това твърдото трябва при нас, то не работи. В женския свят такива твърди граници, това сега ще е точно така ще го направим, точно както аз си го представям. При нас работи най-често при жените, когато се отпускаме, пускаме контрола и успяваме да се насладим. Но много често, за да сме в женската си енергия, даже изцяло, за да бъдем изцяло в нашата женска енергия, ние трябва да сме до мъж, за да може този мъж да се погрижи за бита, за храна, сметки, оцеляване. Защото докато жената сама се грижи за тези неща, тя малко или много влиза в стресов модус, напряга се, преуморява се често и тя така не може да разгърне изцяло своя женски капацитет. Затова, ако искаме да сме изцяло жени, женствени,
меки, топли, грижовни, трябва да има до нас мъж, който да се грижи за нас, така че ние да може да процъфтяваме, да му даваме женското, а той да ни дава през мъжката си сила, стабилността, статуса и всичко, което е свързано с мъжките качества. Като тук, разбира се, няма обвинение отново. Извинявайте. По някой път живота ни поставя в ситуации, когато просто трябва да се справяме сами. И в тези ситуации е важно да гледаме А основната ни парадигма каква е? Дали си мислим сега, аз трябва да се справя и да оцелея, аз сама ще се справя, аз трябва да се справя? Или моята парадигма е, да, имам предизвикателства, но аз ще получа помощ. Хората ще ми помагат, приятели, познати, непознати, аз ще се обръщам за помощ и ще се получат нещата с помощта на други хора. Защото женското това е и да помолим, да отворим пространство, някой да даде да се погрижи за нас. Ако всичко го правим сами на собствен гръб, разбира се, това ни изтощава отново и пак влизаме в мъжката енергия. И това са все уроци, които ние сме тук, всички ние учим различни уроци. Всички преминаваме през път на растеж, имаме травми, имаме неща, които отработваме. Едни отработват в една сфера, други в друга сфера. И тези неща вървят по родов път. Например, ако моята майка, моята баба са се справили сами, то много вероятно, че аз в по-голямата част от моя живот сигурно аз ще се справям сама, докато не реша да пречупя този модел и да избера нещо различно. И тук това е огромната сила, която много от нас имаме да променяме нашите парадигми, модели и да избираме по-доброто за себе си. Дали ще позволим през мъжа, през партньора да дойде нещо по-добро, дали ще е през децата, през семейството, през родителите, през работата. Позволявам ли си да дойде нещо по-добро в моя живот? И както много често забелязваме, нашия живот до голяма степен все пак е по-добър от животите на нашите прабаби. Примерно преди 100-150 години са живяли много по-трудно. Така че живота винаги еволюира, върви напред и ние трябва да се радваме, че винаги, когато правим такъв пробив, някакъв модел го пречупваме всички и назад в поколенията, и напред в поколенията, нашите деца, те ще имат полза от това нещо. Ние го правим в името на нашите предци, в тяхна чест. Те не са могли да живеят това, което ние живеем в момента. И ние предаваме тези благословии, това, което ние сме успяли да изградим в нашия живот към нашите деца, така че те да имат дори още по-лек живот. И сега да дойдем на темата баланс между мъжка и женска енергия. Когато ето така си съберем ръцете отпред в молитвена поза, това означава, че ние събираме лявата ръка. При вас може би огледално се показва на камерата. Лявата ръка женската енергия и дясната ръка мъжката енергия е дясната част. Когато ги съберем, ние сме в баланс. И в нашия живот ние се стремим да балансираме мъжкото и женското. Тези две енергии, защото ние сме все пак полярни същества. Има плюс в нас, има и минус. Мъжка енергия, женска енергия. И както да кажем, има самата Земя, планетата Земя има полюс, положителен, отрицателен, както и Земята, майката Земя е женското, космоса е мъжкото. Така винаги и при нас има тази полярност. И ние тук най-често на живота използваме голяма част от него, за да вкараме тези енергии в баланс през различни опитности, през различни уроци и така да достигнем една хармония и знаем, че когато подредим вътрешния свят, ние ще подредим и външния свят. Нещата работят отвътре навън и когато
Имаме работа с себе си, вътрешна работа, когато се развиваме, четем книги, семинари, посещаваме различни неща, ние успяваме да вървим напред, да израстваме и да си свършим тази вътрешна работа, да осветим онези кътчета от нашата душа, които са неосветени през нашето съзнание. Когато осъзнаем нещо, ние реално го осветляваме и по този начин то губи своя захват. Ако е някаква сянка, тя губи захвата си върху нас. Така че бих ви препоръчала, ако искате да подсилите женската си енергия, работете върху себе си, правете нещо, което не е по задължение. Може, ако обичате да четете книги, четете книги или да се срещате с хора, които са ви приятни, имате приятни разговори с тях, семинари или каквото и да е, да ви харесва, да ви дава енергия и също така творческа дейност. Много хубаво се отразява на женската енергия, когато имаме време, в което се забавляваме, може би играем с деца, рисуваме, пеем, танцуваме, неща, които наистина ни свързват с себе си и където можем така да се отпуснем, да, както казах в началото, да пуснем контрола, да сме отново деца, дори за момент. И ще видите, че ще започнете с времето, пробвайки малки нещица, ще може да надграждате и да пускате контрола там, където преди ви е било супер трудно. Ще успявате с времето да с вяра, тук идва и мястото на молитвата, на вярата, а, да, да се потапяте точно в потока, в вселенския поток, в тази божествена мъдрост и да идват оттам идеи, решения, възможности, защото все пак, може би всички ще се съгласите, Вселената тя е изобилна. Господ е създал Вселената в наша служба. Има плодове, има минерална вода, зеленчуци, диаманти, рубини, всякакви скъпоценни камъни, злато, какво ли не. И в тази изобилна Вселена защо не всички имат? Ще попита човек този логичен въпрос. Ами просто защото не всеки иска. Не всеки иска. Има хора, които не искат. И дори някой да им даде нещо, да се опита да им даде нещо, те много често няма дори да го приемат. Дори безплатно да им го дава. Те ще си мислят в главата, това са някакви шантажи, това са измислици, това са далавери. И някои хора дори са спряли да искат. А в Вселената има изобилие за всички хора. За хората, за животните. Ако човек няма тези блокажи в своето подсъзнание, той ще е отворен за този поток и ще има изобилие от всичко. И Вселената тя не я е грижа сега някой колко коли има, колко апартамента. Тя дава безкрайно много. Няма ограничение в Вселената. Ние сами си създаваме нашите ограничения през нашите вярвания, които сме заучили от нашите родители, баби, дядовци и назад в родовете. И дори, въпреки хем, че има изобилие, даже а, има и много често дори плодове гният, неща изгниват, падат от дърветата и просто отиват и така. Дори има излишък, ако човек се замисли в нашата Вселена, защото ние създадени един път от Господ, от Твореца. Той се грижи за нас. Той ни е създал не за да ни е трудно. Ние много често сами просто заемаме тези модели и си го правим трудно. Той ни е създал в изобилие да се ползваме от всичко, да имаме всичко, да се радваме на всичко и да живеем хубав, добър живот. Това не е някакъв бог, който ще каже, ми аз ще те сътворя сега и ти се мъчи там, оцелявай и я оцелееш, я не.
В смисъл, той е с любов, той ни е създал с толкова любов, той се грижи за нас. Всички животни, за най-малките връбченца се е погрижил да имат храна и да оцеляват и то изобилно. И някой може да каже да, ама не навсякъде е изобилно. И това пак е ограничаващо вярване. Защото каквито очила носим, каквато парадигма имаме, ние така виждаме света. И там, където ние сме с тези очила, ние дори в изобилие, в среда, която е изобилна, ние пак няма да го видим. Защото какъвто филтър си сложим, ние през този филтър гледаме и всичко се пречупва през него. И може да има някакво изобилие там отсреща, обаче ние вървим напред и не го виждаме и си мислим, че няма нищо, което е за нас. И просто филтър, просто модели. И тези модели се премахват, то трудно казано премахват, те не се премахват, те се трансформират през тази вътрешна работа. Терапия, медитация, различни модалности, осветляват се тези неща и вече можем да продължим, като сме ги трансформирали и вече виждаме по един много по-добър начин. Очилата ни не са замъглени, нямат този филтър и ние, където се обърнем, ние навсякъде ще виждаме изобилие. Защо, например, хора, които имат изобилно мислене, дори да загубят всичко, те много често в някакъв кратък интервал от време отново са богати, защото просто тяхната парадигма е настроена на тази честота, на тази вибрация, на това те да имат и те го сътворяват. И това е с всичко, не само с пари, с здраве, с външност. Като казах тук външност, това е една така малко болна тема за много жени външността, защото много жени си мислят, че трябва да пасват в някакъв стереотип, кълъп за красота. А такова понятие като красота реално няма. Защото никой не може да каже, ами сега такива устни с такъв нос, това е красивото. Може да се опитва обществото да създаде такива модели, но те винаги във времето очумяват. През едни години едно е било по-модерно и красиво в очите на много хора, след това други неща. И реално красивото реално е това, а, което няма второ като него. А като всички се направят еднакви, с еднакви носове, еднакви устни гърди, и те вече стават еднакви и се губи този чар а, да си единствен, да си просто такъв какъвто Господ е създал, уникален. Затова красотата, това не е външно понятие. То няма нищо общо с външността. Ето, например, четох едни митове за гръцки митове и там преди години за най-красиво се е смятала жена с малки гърди и широк ханш, жена, която може да отгледа дете добре, мисля с широк ханш това дете да бъде носено добре, с малки гърди да бозае добре, да може да бъде изхранено, да има кърма, да тече добре тази кърма. И това е било красивото, което е много субективно понятие. И отново тук е това ние да се обичаме самите нас. В смисъл, това е един вътрешен диалог, една вътрешна такава нагласа към себе си. И за щастие или нещастие също тръгва много сериозен процент от това, доколко се харесваме от нашите родители. Но когато човек работи със себе си, може до голяма степен, до голям процент да отработи различни негативни модели
от родителите и да започне да се харесва, да се обича истински автентично. Ако нашите родители са ни казвали мили думи, комплименти са ни правили, обичали са ни, то за нас ще е лесно да се обичаме и след това, но не всеки има това щастие. Но пък и все пак всеки идва с някаква травма, защото просто такъв път е избрала душата и това е начин тя да отработи различни неща и да продължи напред, вече свободна и да си вземе това, за което е дошла тук на земята. Затова не се притеснявайте, ако откривате някои травми, някои неща от миналото. Всички имаме. Въпросът е да знаем, че в миналото те са вършили някаква работа, предпазвали са ни най-често, оцеляли сме заради тях и в един момент, когато усетим, може да ги освободим, както казах, през вътрешната работа, медитация, терапия, различни неща и, и да ги трансформираме. Но това пак е озряване и път, до който човек стига. А, Ако някой не се занимава с такива неща, той изобщо дори може би няма да му мине през главата, че има травми, че има еди какво си. Той просто а, няма този фокус, няма този интерес и си мисли, че му се случват нещата доста често едно след друго неуспешно, защото такава е съдбата, така е писано, така се е случило. И много често ние не осъзнаваме каква голяма роля играем и самите ние с нашите избори и действия, с това какво правим в живота си и как можем да си помогнем. Разбира се, и външната помощ е важна и голяма, да се доверим на различни терапевти, специалисти. Разбира се, не да ни станат патерици, но в някакъв период от време, ако някой ви резонира, е хубаво да може така да черпите, да се ползвате, а, защото той Господ дава различни таланти на различни хора и по някой път не знаете, може от някой човек наистина да изиграе голяма роля във вашия живот и да ви бъде много полезен с нещо. През неговата опитност, през негова дарба, може би, която има. А, разбира се, може и човек абсолютно сам да върви пътя, но много често това е един доста по-труден път и доста по-бавен път. А пък и сега са доста достъпни повечето неща, които водят до резултати и има промяна. И не е както преди тези знания да са скрити само до най-елитен кръг от хора. Сега масово може човек рейки ли ще, какво, там имаше тета хилинг, различни, супер много неща, които може да прави човек и да си помага процеса на трансформация и развитие. А сега, момичета, да ви попитам на вас на този етап, кое ви е най-предизвикателно, кое е така във вашето ежедневие, му отделяте най-голям фокус. Ако някой иска да сподели, да видим дали мога да ви бъда полезна с нещо по ваш личен казус. Може и в чата, може на камера, ако някой иска. Или нещо, което от много време така ви стои в полето, измъчва ви малко или много. Или нещо пък, което искате и не ви се случва от доста време. Здравей, Даниелка. Здравей! Радвам се да те видя, мила. И аз също теб.
Ами, ако няма други желаящи да кажа аз какво се занимавам тук тия дни, Да, нещо, което ми е много така от нищото дойде. Както знаеш, нали, има мъж в живота ми отскоро. Така вървят едни отношения и може би от някакви мои стари травми, които несигурността в мен самата. Това направо ме изяжда. Точно за това се постарах да бъда на този семинар, на това твое представене днес. Засилвам женската енергия по всякакъв начин, обаче в мен винаги има едно такова съмнение, което не знам, идва от... Тоест, със сигурност е някаква травма. Опитвам се да я уловя, до момента не мога, но нали, да кажа тия дни какво вчера всъщност какво ме просветли, че избирам да размишлявам с любов, избирам да отворя сърцето си за любов, избирам да давам без да очаквам каквото и да е да получавам. Тоест, просто искам да му дам не само на човека, не само за мъжа говоря, изобщо като цяло. И сега от вчера до днеска постоянно си повтарям как любовта е навсякъде, как аз самата съм любов, как любовта я изпълва сърцето ми, как искам да разбирам любовта, искам да я науча такава, каквато може би изобщо не я познавам. Тоест, всичко до момента, което е минало като любов, то е, нали, в смисъл, не, и бих искала в тая връзка, новата ми връзка да бъде съвсем лична, да бъда абсолютно спокойна, да се доверя на този човек, да пусна какъвто и да било контрол, да го оставя, да... Сега, че примерно цял ден не ми се обадил, не ми писал и аз вече, нали, първите дни така трепера. Викам, бе, Даниела, сега спокойно, нали, всичко върви наред. Това са някакви мои вътрешни такива притеснения. А това с любовта наистина доста ме успокоява. Искам да ви кажа, че днеска през цялото време имах внимание от него. Нали, той не спира, той всъщност човека си дава абсолютно нормалното, нали, което е, но моята глава, нали, постоянно там нещо трябва да мисли. И така, и това с любовта наистина много така ми помага, че искам да я опозная свободна, истинска, такава непринудена, да съм абсолютно спокойна, да се доверя, да знам, че всичко в живота ми се случва по така да. най-правилния начин за мен. Извинявай, че те прекъсвам, само да вметна. Това е по-скоро това, което ние желаем съзнателно, както си го представяме на ниво мечта. Всеки, нали, иска да е хубаво, да е лесничко, така да се случват неща, да върви добре, всички го искаме. Въпросът е какво стои в подсъзнанието. Там Мгм. са нещата, които бъгват най-често нашите отношения. И исках да те попитам в твоето семейство какъв е бил модела на твоите родители. Ами, аз загубих баща ми на 20, но до 20 години, докато си бяхме заедно като семейство, те са имали много добра връзка помежду си. А, Баща ми така винаги е показвал уважение към майка ми. Те пред нас никога, примерно, не са се карали, не са се обиждали. Нали са там някакви такива съвсем леки разправи, но в никакъв случай не мога да кажа, че съм живяла в някакви такива взаимоотношения, примерно на омраза или винаги са се обръщали един към друг с някакви мили думи, примерно. Ти си моя бял дроб, аз не мога да дишам без тебе, нали, колкото е Мгм. така. В смисъл, имали са си своите неща. Пречки, разбира се, то няма как, но примерно това от баща ми, нали, в процеса и гейши и така нататък, съм осъзнала, че той не е подарявал цветя на майка ми, не е правил подаръци, нали, това, което така аз също може би до някъде стопирам и до някъде за мен е окей, нали, мъж да не го прави, а пък аз всъщност го искам, много искам. Да, мъжете по някой път зависи от езика на любовта. Някой път те дават любов по различен начин, от който ние очакваме. Може да не е през цветята, но той ако се е грижил за Да, битовите неща, за други, той пък е давал, може би, по друг начин. да, да. Точно така беше. Тя майка ми защо не знае, тя се сблъска с тези битовизми, когато той си отиде, нали, мир на праха му, но да, тя си беше абсолютно така
спокойна в това отношение. Той се грижеше за тези неща, за всичко, М, да, беше си много добър човек и аз наистина не, точно за това казвам, че не осъзнавам да търся ровия, понякога ми е трудно, по някой път така долавям някакви неща, но в следващия момент си казвам, че не знам, може би много дълбоко нещо съм заровила, пък трябва ми сигурно някаква констелация, нещо да направим, за да мога да А, изровя, нали, а нещо да ти излезе. тази несигурност, в смисъл несигурност като жена ли, несигурност като партньор? Да, несигурност е ми пример, но най-елементарен пример. То може да звучи смешно, но факт, нали? Примерно, аз искам тази вечер да излезнем, да се видиме, да речеме, и веднага в главата ми едно гласче казва, той няма да се обади и няма да излезнеш. И аз викам, ах ти, хванахте. Нали, улавям Мгм. си ги тия неща. Защото знам, че това веднага е саботиране от моя страна на каквото и хубаво да идва. Аз като си го помисля така, то няма как да дойде. А Нали? като дете саботирали ли са ти някакви желания, планове, така, откъде идва това нещо? Ами, точно това и Или аз като така? дете, аз не знам, имам чувство, че моето детство спомням си вече чак някакви 13-14 години. Спала ли съм до тогава, какво съм правила, не мога да кажа, ама наистина Да. в детството си спомням някакви съвсем такива ясни, хубави неща, лоши работи, нали, някой така да ме... Майка ми е контролираща като цяло. Тя си е контрола, нали, и такава е била по-назидателна. Баща ми беше по-така милия човек, така, който да ме подкрепя. Майка ми започна да ме подкрепя и с нея започнахме да се разбираме едва когато загубихме татко. А преди До, това по-трудни отношения. да, в моя пубертет аз с нея постоянно се карах. М. И реално се разплаквах за там някакъв елементарен спор и аз избухвах в див рев, защото майка ми нещо ми казва там. И сигурно нещо такова, не знам, не знам. Мгм. Защото реално травмите те се формират до 6-7 години най-късно и след това нашите партньори те просто отразяват тези травми, но те не са причината. До 7 Да. години. След това вече няма такива травми да се формират в нас. Всичко се формира до 7 годишна възраст, но след това ние почваме да ги живеем и да пречупваме всичко през травмата. И Мгм. нашия партньор, той не ни прави той нови травми, Мгм. той предизвиква в нас различни неща, поведения и модели. Така че винаги, когато работим с травма, ние я търсим в детството до 7 години. Добре, аз ще го мисля това и вече ако смисъл не знам, как може да позадълбаеме малко Ми там това можем, да знам. можем сега да направим една терапия малко по-кратка, Супер. да можем поне така да докоснем до някъде тези неща и се надявам, че що мисли за тази тема тук в групата, тя ще бъде полезна за всички, които са имали неразбирателство с майката, моменти, в които така са чувствали, че има несигурността, че може би не всичко се получава, че Точно, да. ще се чупят някъде нещата и може би тази несигурност, че нещо ще стане в един момент, нещо ще се щупи, може И то би. да, и то става нещо, това нещо то става винаги в мисълта, винаги е отрицателното нещо, че става. Тоест аз така да, нали, А смисъл вярваш. да не би просто, когато татко ти си е тръгнал, тогава да си помислила, че някакси се чупат нещата в крайна Може и това сметка. да е, да, това казвам, може и това да е. Аз наистина, то си е травма, нали, загуба на близък човек, то няма какво да го... Но да, може, абсолютно е възможно и там Защото нещо да съм. те, ако са имали сравнително добри отношения и ти може да повярваш, че хубаво е. Хубаво е, но в един момент се Да, чупят всичко, нещата. да, се случва така, Е че... много вероятно да се формира. Това не е такава травма. Да, абсолютно. Ами добре, добре. Нека тогава затворим очи. Добре, супер. Тук си отварям, си оставям телефон. Да. Добре, благодаря много, Даниелка, за споделянето. Да направим една терапия. Видиш и изтишай. Отпусни се.
И си представи през следващото ти вдишване как влиза топла енергия през стъпалата от майката земя, изпълва те, върви нагоре по краката, бедрата, таза, гърдите, ръцете, главата, цялото тяло. Усещаш тази енергия и в сърцето, в матката, пречиства тялото ти. И тази топла енергия те облива и ти усещаш своето плодородие като жена и се свързваш със своята майка по този начин като жена, достойна жена, мъдра, зряла жена и си позволяваш да видиш майка ти като същата жена, с нейните силни страни, с слабите й страни. И я виждаш на ниво душа, как и тя е дошла да се справи, да вземе уроците, да извърви нейния път, да мине през различни емоционалности, събития, моменти. И тя ти е дала живот, грижила се е за теб. Това, че ти си тук, означава, че тя е положила толкова грижа. Дори това, че те е хранила, те е кърмила, те е отгледала. И сега си представи как енергия тече от майка ти и ти приемаш нейните добродетели, това, което са силните и страни, които тя е наследила от нейната майка от баба ти и назад така по рода. И ти приемаш благодат, изобилие, плодородие от нея, търпение, милост, смирение, доброта. И ти знаеш, че ти си добра, че ти си доброто във Вселената. Ти знаеш, че си жена, достойна да получаваш, да се радваш на живота. И живота, този дар е тук, без да сме направили нищо за него, нито сме работили, нито сме заслужили по някакъв начин. Ние просто сме дошли и ти разбираш, че света се променя, времето се променя, хората се променяме и вече не е нужно всичко да се случва по трудния начин. Не е нужно да страдаш, да се мъчиш. Вече не е нужно за теб. Няма нужда. И това се записва в твоето подсъзнание. Няма нужда да се мъча. Аз избирам лек живот, приятен живот. Аз мога да раста през лекотата, през насладата. Няма нужда да уча уроците по трудния начин. Няма нужда да се чупи нещо. Няма нужда да уча през болката. Аз приемам живота, неговия ход като благословия. И всичко в живота аз го виждам като благословия. Аз приемам, че не съм вечна тук, че хората, любимите ми хора около мен не са вечни, но докато сме тук, аз избирам да живея щастлив живот, да споделям това време с моите любими хора. Аз избирам да съм най-добрата версия на себе си. Всичко назад във времето е свършило своята задача и не е нужно да го нося напред в бъдещето ми.
Аз мога да избера нещо ново, нещо различно, защото моето бъдеще не се предопределя от миналото. Няма значение какво е било моето минало. Аз винаги мога да направя избор, който да направи бъдещето много различно. И тук аз правя този избор и пускам старото, отварям се за новото. Избирам да виждам живота в неговата пълнота, във всеки миг, във всяка секунда да го живея изцяло и пълно, да съм естествена, да съм истинска. Избирам да живея живота на мечтите си. Избирам да се доверя, че Вселената, която ме е изпратила, може да ми донесе най-доброто, защото аз го заслужавам. Защото аз съм дошла тук от любов и моят живот е любов. Аз избирам любовта, независимо от всичко друго. Аз избирам да се обичам, да обичам моя партньор, любимите ми хора, да се доверявам, да разбирам, да подкрепям. Избирам да съм щастлива. Избирам живота, защото аз съм живот и живота върви през мен. Избирам себе си, сърцето си, мечтите си. Аз съм жена, аз съм богиня. Аз обичам и ценя себе си. Господ ме е създал ценна, Господ ме е създал красива. Господ ми е дал всичко, от което имам нужда. Дал ми е ресурсите, дал ми е сърцето, ума, тялото, духа, душата, всичко, от което имам нужда, средата, подкрепата от другите хора. Аз избирам моето меко женско сърце. Аз съм ценна. И може да благодариш на себе си, да се върнеш обратно към дъха, да останеш известно време тук, да дишаш, отпускайки се, позволявайки на енергията да тече свободно, да се намества. И дори една думичка да ти е кликнала, едно изречение, то е било достатъчно. А там, където си почувствал съпротива, просто можеш да го оставиш. Вземи си това, което си усетил, че е за теб. И с твоето темпо, в твоя ритъм, може да се върнеш обратно, да раздвижиш тялото, да направиш движенията, които са ти необходими. Ех, че хубаво. Радвам се, как се чувстваш, Даниелка. О, така много лекичко. Да, много, много, много смислени, хубави, истински неща. Реално
Просто супер, да. Лекота, абсолютно така. Благодаря ти. Корено се благодаря. И си толкова прекрасна и наистина заслужаваш най-доброто и всички момичета. Просто това, което правите за себе си, за живота си, да се превърнем в най-добрата версия, да можем да сме най-добрите и за партньорите ни, и за хората около нас. Целият този труд, който влагаме, това е безценно. И ви благодаря отново, че сте тук. За мен е удоволствие. Може да пиете повече вода сега. Правихме тази практика. Се хидратираме. Добре. А някой иска ли да сподели как се на ежедневна база, какво правите за себе си, като практика или като нещо малко, кафе ли пиете сутрин, разходка ли правите, нещо, което така ви харесва и си ви е ритуалче. Пишете ли някакъв дневник? Мога ли аз да се включа? Да, Роси, Здравейте на заповядай. всички, да. Ами аз понеже следа нумерологичните прогнози, астрологичните и го дават един много силен ретрограден двоен Меркурий до, кажи речи, средата на месеца. И си дадах сметка, че това може би по някакъв начин ще ми се отрази. Дават най-вече, че ни се отразява под формата на нервност, избухливост в тази насока. И това решение, което взех за себе си, и вече 10 дена го практикувам, всяка сутрин от 6 до 7 и половина практикувам йога с медитация близо 20-25 минути, а, за да мога да, как да кажа, да се настроя на спокойствие и всички предизвикателства през деня да ги приема без излишни нерви. Да, И да мога да се справя с напрежението, защото моята работа е такава, че цял ден контактувам с хора. И забеляза ли разлика, откакто го Ами, практикувате? колежките, с които работя, отбелязаха, бе, Манолова, какъв си такъв тапир, никой не може да ти изкара извън кожата. Вика, Браво, те викат, Ево. говорят глупости, ти им се усмихваш и с такава любов ги гледаш. Все едно, вика, светята се внасят, нали? Да. И се чудат колежките, и понеже ме питат, нали, накрая казах, добре, бе, хора, сутрин правя йога и медитация и това ми помага, викам, да съм в центъра си и да съм спокойна. И тебе сега дадах идея онлайн да преподавам, нали. Но не можеха да си представят сутрин да станат толкова рано, което не на всеки му се отдава. Има Мгм. хора, които обичат сутрин да си поспиват, които пък са нощни птици. Аз, например, след 10 часа съм като самамбул. Да, Трябва да си легна. Докато има хора, които цяла нощ могат да са будни, но цял ден трябва да спят. да. А ти, ако си силно решена да го правиш някакъв уикендски ден по-късно, не ти ли е удобно или ти те не могат през уикенд? А, Въпросът е, че тази йога и медитацията са най-ефективни сутрин при изгрев слънце, тогава е най-силна енергията, и когато е нагладно. Мгм. А, аз през деня мога да се изкуша да ям, а, или да се умора, а тази медитация и тази йога трябва да се практикуват в рамките на 24 часа. За да поддържам тази енергия. Аз мога да пропусна един ден, но спирам потока на енергията. И Мгм. през един ден, ако го правя, просто няма да е така пълноценно, няма да е така ефективно. Да. Иначе, и обикновено вечер, като се пребера, аз продължавам да работя на лаптопа от къщи,
което и вечер много хора се сещат да ми звънна, да се чуят с мене. Просто много по-трудна е концентрацията вечер. Да, а виж колко интересно, хем учиш релаксация, търпение, хем пък и дисциплината да го правиш всеки ден. Да. А между другото, за да бъде пълен ефекта, и тук специално е включена медитация, която е за изхвърляне на мъката и тежестта от изминалото, в изминалия ти живот. Мъката от загубени хора, ако щеш и от домашен любимец, нараняването от близки хора, разочарованието, ако искаш. Нали, всякакъв вид мъка, която по някакъв начин ние сме задържали в себе си и не сме могли да изхвърлим от себе си, дори в подсъзнанието си. И много е интересно, че по време на упражненията и медитацията, когато затворя очи, както сега ти говориш и ни водеше, пред мен изникват случки и ситуации от миналото в живота ми, които аз мислех, че съм забравила. Даже някой казвам, Боже, верно, че това ми се е случило. Мгм. Това се дължи, защото в момента енергията изхвърля този лош спомен на чисто енергийно ниво. И то минава през съзнанието ти като минута и се надявам повече да не се върна към това, да не се сещам. Да, да, да. Но когато се освободиш от тази отрицателна енергия, която повечето хора не осъзнаваме, че я имаме, освобождаваш много место за ново нещо и хубаво и най-вече освобождаваш место за радостта си в живота. Да. Защото някой ми казва, аз нещо напоследък не съм щастлив, нищо не ме радва. А това се дължи заради запушването на организма с отрицателната енергия, натрупана през изминалите години. Да, точно така. Това кундалини йога ли е, което правиш? Да, да. Кундалини йога. Аз от 7 години практикувам 8. Мгм. Да. Ами, ако искаш, сподели още малко за това нещо, ако някой проявява интерес, ти искаш, ще го правиш ли в някакъв момент или... Аз учех за учител по кундалини йога. За съжаление, моята учителка почина внезапно. И аз не можах. Тя ми беше връзката с щатите, където е университета по кундалини йога. Тя го беше завършила там и един вид ми беше връзката с този университет. За съжаление, обаче, не можах да завърша образованието си. Имам достатъчно натрупани знания и записки в продължение на 7-8 години, които аз всекидневно практикувах. А, и обикновено, когато се събираме с колеги извън София, нали, то се водат регионални срещи. Или пък... Може да слуша Даниелка? Ага. Всичко, аз мога да, нали, ако има интерес, може да се организираме, не имаме една зала и мога да проведа един такъв сет кундалини йога. Той си играе като всяко упражнение си има определена мантра с определена енергия в определен ритъм. Мгм. И много Трудничко това, да. приятно, защото самата мантра, ритъмът те води да правиш упражнението и дори хора, които нямат физическа подготовка, самата музика дига енергията им и те много добре се справят. Просто нас много ни саботира мозъка, казва не можеш, ти нямаш силата, нали, да кажем 11 минути да си въртиш ръцете, нали, ще те забулат, но когато музиката те води, тя е висока енергия, човек се справя. Справя си, има много, много добро действие. Самата аз колежки, които са имали проблеми и приятелки, съм привела, нали, отивам им на гости, индивидуално правя с тях такъв сет с медитация. И то такива, които са, много обичам, когато са песимистично настроени, които не вярват в това. И няма да забравя един мой рожден ден преди 2 години, за 55-я ми рожден ден, го организирах в едно вилно селище. И хората, които поканих,
По-точно аз поканих двама-трима човека, но те решиха, че ще дойдат и екипа ми от Алианс, и екипа ми от MetLife и ще си доведат семействата и то стана 60 човека. Естествено, те си поеха разходите, аз просто уредих да е възможно на най-тънката цена, нали, защото познавах собственика. И там имаше една зала, която беше много удобна и направих такъв сет, като медитацията беше за радост и щастие. И те, как може с медитация да бъда щастлив? Ами, след един час упражнение и занимание, вечерта такъв купон стана, че те на другия ден викат, ние така от десетилетия не сме се забавлявали. Викам, вие влезахте в енергията на радостта и щастието. Да. И те от тогава всички ме помолиха да им изпратя тая мантра. Медитацията е много елементарна, но с едни много прости движения. Мелодията е много приятна. Даже аз в групата бих я споделила. То е клип, видеоклип. Една от много известните американски учителки по кундалини йога го води. Нещо елементарно, но просто не знаете как обръща на човек настроението. Да, много силно кундалини. Даже Роси, ако решиш и правиш нещо, можеш да го споделиш и в тая група, където си ти, Да, която да, си да. го Аз за нея правила. говоря, да. Можеш там да пишеш. Да, ще видя да споделя. Дори само да я слушате, дори да не правите самата медитация, просто докато готвите, да си я пуснете да я слушате, също има много голям ефект. Да, и ако правиш някакъв клас, нещо, практика, ако има някой. Ами не ми остава време, нали, М, откровено казано, иначе преди правех. Правех, Да, но сега не ми остава време. да. А ти ходиш, все още ли ходиш да Аз практикуваш ходя при вече при учител? друга учителка, но тя е по френската школа Кундолини, което е доста по-различно от американската. Тя е, бих казала, по-лежерна. Там правиш 10 упражнения само на една мантра, докато при американската школа всяко едно упражнение е с различна музика, различна мантра, различен ритъм. Хода чисто и просто, защото ми е по-лесно да отида, отколкото вкъщи да се организирам. Да, Вкъщи сутрин се организирам, но а, там е по-различно. да. И научавам нещо ново най-вече. Да, и наистина работи. Аз слушах един път една мантра, беше за гърлената чакра и усетих едно леко като боцкане в гърлото. Да, Веднага като проработват. изтръпване, да. Да. Това е както все едно ти изтръпнала ръката тия иглички, и ги усещаш, това значи, че задвижва енергията, защото в случая това, което правиш при тебе изцяло, трябва да отключа на тази гърлена чакра, за да можеш да правиш контакт с хората, за да Ага. имаш да ти идват думите от сърцето, да може да направиш тази връзка между гърлена чакра и сърдечна, за да можеш да изразяваш точно това, което те вълнува. И хората го усещат, когато ти говориш от сърце. Радвам се. Тоест, наистина това е най-важното. Иначе, колкото и да си говорим през ума, то няма такава трансформираща сила, ако не е през сърцето. Ума до някъде е саботьор на нашите, как да кажа, на нашия успех. През ума идва страха в нас. Да. Нали, айде да не обсебвам. Нека и други се включат. Точно така е, Роси. Кажи, ако имаш желание. Ами, това исках да кажа, че страха е създаден и в нашия ум точно за да спира нашето развитие. Нищо не ни спира да успяваме, както страха. Да. Първият, най-елементарният страх, който всеки ден, всеки от нас го изпитва, това е мисълта, ако кажа това, дали няма да се изложа. Ако направя това, дали няма да сбъркам. Да, хубаво е да обмисляме какво говорим и какво правиме. Но в повечето случаи този наш страх е само в нашата глава. Аз бях на едно обучение на, а, както и да е, на един, сега ми скочи от главата. А, Самата практика беше единия ден за този страх. И учителя каза така, той е Руснаков, изкочи ми думата, за очите, дето правя зрението.
Норбеков, Къде? как беше? Да, Норбеков. Да, просто ми изкочи за момент. Бях на курс на Норбеков и той каза така: всичко е във вашата глава и аз ще ви го докажа. Отидете си в къщи и утре сутрин трябва да дойдете тук в 9 часа. Искам всеки от вас да направи нещо върху себе си, което според него да бие на очи. И аз, например, обух две обувки, едната с панделки отпред, на едната панделката, която беше голяма джушка, такава дантелена, беше паднала. Ага. И според мен това беше недопустимо така да върва по улиците. М. Обаче викам, ще отида. Нали, ще фана рейса за 3 спирки, ще отида до там. Въпросът беше през цялото време ние да наблюдаваме колко хора ще ни забележат това, което нас ни бие на очи. Малкият ми син също беше най-малкият ми син с мене. Той пък сложи една моторна каска на главата си посред лято, най-голямата жега, и Да. реши, че той ходи с тази каска. И М. аз викам, то за дете, дори ще му обърна внимание, ще му се радват хората или ще се разсмиват, че ходи с моторна каска по улиците посред Да. лято. Мога да ви кажа, че никой не ни забеляза. Нито неговата каска, нито моята скъсана обувка. Да. Да. Беше най-голямото доказателство за мен че всичко е само нашия страх в нашата глави. Да, хората са в техните проблеми, в техния свят и да, И колежка каза, скъсала съм си черепогашника, сега как ще хода? Викам, на бас, че никой няма да забележи, че ти е скъсан черепогашник. да, да. Но много интересно наистина. Така. Да. Ами и това исках да споделя с вас. Благодаря ти, Роси. За Много нищо. интересни неща. Към другите вече. Да, аз, момичета, това, което ви бях подготвила като изненада, тъй като нашето време за уебинара изтича, но сега веднага имам от годишния абонамент, който правя. Ако искате, може да останем още известно време на тази среща, която е от годишния абонамент, която се случва веднъж в месеца и да продължи, може би да ви дам някакви 10-15 минутки почивка, ако искате да продължим до към 9, още 45 минути след почивката. Имате ли време, желание, възможност? Аз лично няма да мога, защото в 8:20 влизам в онлайн среща и след това имам с още двама клиенти да говоря. О, Това разбирам, са да. хора, които са в работно време, между 8 и 10 мога да се контактувам с Разбира тях. се. Да, ми беше безкрайно приятно, че се включи сега и се видяхме. Да, и се надявам на 31-ви, въпреки че е последния ден от тримесечието, да се спретна и да направя едно хубаво завършване на месеца с нашата среща. О, че е супер, ще се радвам. Благодаря ти. А от Дали други? може ли някоя приятелка да покана или Разбира колежка? се, да, да. Да. Да, благодаря много. Добре, мило. Лека вечер и приятна работа. Мерси. Айде, целувки. От вас, момичета, Даниелка и Ани, искате ли да продължим още мъничко? Как сте с времето? Аз съм окей, в смисъл нямам някакви други ангажименти, така че Добре. Ани, ти, ако искаш, ако не можеш да говориш, напиши в чата. Благодаря. Ами добре, момичета, ще ви дам малка почивщица до и 15-10 минутки и добре. продължаваме. Добре, окей, супер. Благодаря. До скоро. Скоро. Какво стана, бе, Мончи? Що? Because you don't buy anything from me.
I asked, do you want to there, please? No, not this stuff. So, can you imagine? Какво бе? What now? I said. Can I imagine what? We'll see. Come on. Say, you said, can you imagine? Всяко да направя. I want to know, tell me. We have, I think, 220 leva in Temu, just to spend them. 220. Yeah. For 220 leva, I'm gonna be paid 75 leva, only 75. But the orders must be over to 220. Am un telefon mai zi. Da. Who is it? You don't know. Why? Your girlfriend. Oh, you have girlfriend and don't share with me this information? But you spent 75 level team. Yes. No, not yet. If we order over 220, no, What? няма да се кръстиш. Господ е един и той заслужава уважение. Ако похарчиме, when our orders, they must be 220 leva. Yeah, for example, you can get some trousers, some t-shirts, some I don't know, jackets, everything. Me too. For homes, something I don't know. And after that, the total amount gonna be 220, right? I will pay only 75 leva. You have a discount. Yeah, I have a discount.
Добре, момичета, радвам, че сте на линия. Така, а, както казах, имам годишен абонамент, при който всеки месец има среща и реших да направя и една такава месечна среща, където да дам повече стойност, да се запозная по-добре с вас и ако мога да ви бъда полезна с нещо. Така че, нека дойде от вас по-скоро. Вие решете дали искате да е повече през споделяния или повече аз да говоря на дадена тема. Какво ви е по-важно и кое ви вълнува на този етап повече? Ами, за мен специално, аз тук имам един казус с моята мисия. Я дира и не мога да я намеря. Някакви такива неща, общо взето, но изцяло съм обърната към себе си и да се занимавам с мен, да, с женската си енергия и така, пък то всичко останало се нареди. Това е моето, което другите не знам какво мислят. Ами, ние много често сме в някакъв един такъв мисловен процес, трябва да си намеря сега мисията и ние сме в модус на търсене. И ние някак си оставаме в този модус заклещени и ние търсим. И търсим, и търсим, и търсим. И някакси колкото повече времето минава, той се засилва модуса. Ние виждаме, че не откриваме и продължаваме и търсим, и търсим, и търсим. И все едно се въртим в кръг и си гоним опашката. Затова е, може би, по-добър вариант да пробваш да отпускаш през медитация, както каза и работа върху теб, която правиш, че ти вече приемаш своята медитация, че ти се отваряш за твоята мисия, не медитация, а че ти се отваряш, че ти я приемаш, че ти вече я живееш, че ти вече си в тази женска енергия, че ти вече се отваряш, че ти винаги си била в мисията си, че ти никога няма как да си извън своята мисия. Добре, Може добре. мисията да ти е била до този момент да си повече съпруга, майка, повече тези неща, но ти винаги, щом сме тук на тази земя, значи имаме някаква мисия, за да седим тук Мгм. и ти се отваряш към нея. Добре, да, това бих могла да го правя, да. Добре. Да, и просто усещай в цялото си тяло тази хубава енергия, която се разлива на облегчение, на релакс, на приемане, на получаване. Господ ни е дал всичко, от което имаме нужда и то се разгръща, то се разкрива пред нас пласт по пласт. И всичко, което ни е нужно, то ще ни бъде разкрито. Не е нужно ние да търсим, да гоним, да ждрапаме с зъби и ногти. То Мгм. се разкрива. Ние позволяваме да се разкрие. Добре, супер. И това е просто самата енергия е по-отворена и повече енергия на позволяване. Да, И може да направим една медитация на тази тема, супер. за да можем да го усетим и в цялото тяло. Добре, затваряме очи, вдишваме и издишваме. Усещаме тялото, опората под него, на която седим или лежим. Усещаме как сме носени, как някой винаги се грижи за нас, че дори в най-тъмните ни моменти е имало изход, в тъмната нощ на душата е имало изход. И някой е тук за нас. Дали е Господ, дали са ангели, архангели. И това, че ние сме винаги водени, напътствани, дори и да не го знаем съзнателно. За нас има ангели, архангели, Господ, които се грижат, които бдят над всяка наша стъпка, искат ние да сме добре.
И ние знаем, че Господ ни е дал дарове и Той не е спестил на никой от даровете, от дарбите, от талантите, на всички е дал. И аз нося дарби, таланти, и аз съм ценна, и аз съм важна. И аз съм тук, за да ги споделям, да ги дарявам, да има обмен на енергия, да давам с любов, да получавам с любов. И щом аз дишам, щом съм тук, щом поемам следващия дъх въздух, то аз съм в мисията си като човек. Аз съм в мисията ми като жена. Колко много хора изцелява моето присъствие, дори нищо да не правя, само това, че ми има, само това, че съм тук, изцелява, трансформира, променя хората около мен. Само това, че аз присъствам. Моето поле е трансформиращо поле. И всичко, което докосна, цъфти, създавам топлина и уют. Аз съм добра жена, аз съм ценна жена. Аз сътворявам красота. Аз зная как да използвам мъдро своите ресурси. Мога да си почина, мога с вдъхновение да свърша различни дела. И какво ако моята мисия е да стопля нечие сърце, да усмихна някой, да зарадвам някой, да прегърна някой? Това не е ли мисия? Не е ли мисия да се погрижа за себе си? Не е ли мисия да благодаря на Бог, на Вселената? Не е ли мисия да възхвалявам Твореца, да му благодаря за всичко, което ми дава в изобилие? Дали не пропускам толкова много неща, които са моята мисия вече от много време? Или очаквам, че трябва да е нещо голямо, огромно, грандиозно? Къде са моите очаквания към Бог? Къде аз поставих очаквания, че трябва да е по този и този начин? Къде не се отпускам в това, което е тук и сега, в дадения момент, и всичко, което е нужно, ще дойде в правилния момент, на правилното място, всичко ще дойде така, както е най-добре за мен като душа, като човек. Къде се опитвам да блокирам потока на живота, мислейки, че нещо не е наред, че не се случва така, както трябва. Къде се опитвам аз да твърдя, че нещо трябва да се случи по този и този начин, в този и този момент. Сега с нетърпение, може би с негодование на моменти, вместо да се отпусна. И аз сега избирам да се отпусна, пускам контрола. Аз съм заявила своето желание. Аз искам да живея живот в мисия и това е достатъчно. И пускам контрола. Не е нужно постоянно
да чувъркам семето в саксията, за да видя дали то е пораснало. Отпускам се и знам, че всичко ще дойде в правилното време. Защото животът, той върви, той погълва, той процъфтява. Няма как живота да бъде спрян, така и моята мисия няма как да не бъде живяна от мен. Няма кой да спре благодата на Господ към мен. Дори аз самата не мога да спра потока на благодат, който тече от мен към мен. И с това знание, с пускането, аз се връщам в присъствие тук и сега в тялото си и оставам известно време, усещайки какво е различно, какво се промени, как се усещам в момента. Може да направиш нужните за теб движения, да отвориш очи, когато решиш. Ух, Как си, Даниелка? Това беше доста дълбоко. Да, беше много яко, ами все едно ми падна някакъв товар така от плещите. Да. Буквално, наистина, аз също така тия дни, не знам защо, идват ми на ум някакви неща и после те се реализират в живота ми. Така беше с едни цветове там с Наталия, беше пуснала във Вайбъра с едни цветове, с едни цветя. И аз предната седмица с моите момичета, приятелки, ще ходиме на бар, излизаме доста често. И казвам, айде бе, днеска дрес кода какъв е, нали, като какви цветя, казвам, се усещате, какъв цвят ще сложиме, зелено, червено, там синьо, изброявам. И после хоп, нали, тя прави такъв, така цветови някакъв маратон беше сега. С теб същата работа, защото преди 3-4 дена пак така си казвам, нали, искам да пусна контрола. Наистина просто искам да се отпусна и без очаквания, без разочарования. Искам да спра да планувам каквото и да било за моя ден през деня. Тоест, отивам си на работа с настроение, с усмивка, така хубаво, положително, пък каквото става да става. Просто те оставям на потока на изобилието на любовта и сега, нали, ти, дали тези същите неща, които просто не знам много. Много приятно. Ти, Мила, каква зодия си? Аз съм везни. О, везничка си, ти там повече през ние, колективното. Да, И хората да са обгрижени, нали така? точно така. И това като, нали, тук имаше един момент, в който, нали, казваш, че променяш, нали, така, дори да усмихнеш някой, дори да... Значи, тук много се гордея със себе си, защото аз наистина това го умея и успявам да усмихвам хората. И сега, откакто съм навлезнала така, сега първа навлизам, но вече съм в тази женска енергия и така се чувствам много. Значи колите правят път, мъжете така усмивки, едни хвърчат, едни въздушни целувки на се. Да, прекрасно. Да, и в офиса по същия начин едно младо момиче, което доста така, нали, нацупенка беше в началото, като започнахме работа, ама сега да я видиш колко е усмихната, колко е весела, колко така Да. се чувстваме. То зарадява, да. Да, вика, казвам то това заради мен. Аз само на себе си го казвам, на нея не съм и го казала, разбира се, но да, това много ми доставя удоволствие така да радвам хората и да им създавам някакво настроение. И то не го правя, нали, с цел нещо да се мъча. То ми идва отвътре. То просто така се случва и те се усмихват и така
Една идея Била под... Чезарна, да, ти си усмихната. И Да. сега, като се наспиш, утре сутринта още ще се почувстваш леки. Да. Да, с тия медитации, които направихме, супер. Да, много се радвам. Много И хубаво. ние по някой път наистина избираме по-трудния път, мъжкия начин и не си го правим лесно някакси. Вместо да си изберем лесния път, ние си Ама сягаме колана и тръгваме като Ма войници. не, защо? То точно това е според мен, защото не знаеме колко лесно може да бъде. Тоест, нали, до момента, примерно, аз съм живяла с едни убеждения, че, нали, трудно стават нещата или пък, примерно, да, бе, да, тук всеки се разпустира според чергата си и това е някакви убеждения, както казах в самото начало на семинара, и ти просто, изграждайки ги тия неща, нали, ти не знаеш от другата страна какво е. Ти просто трябва наистина да разбиеш тия. Аз за себе си така го правя. Дори ако щеш, някой път се представям в една някаква такава, било вързана цялата с такава някаква тело и примерно почвам да режа телта, нали, освобождавам се по някакъв, нали, психически така, Да. всякакви видове такива. Като си взимам душ в банята, примерно си представям, че от мене, нали, изтича някаква било там, някакво лепкавост, някакви вече в зависимост от това какво искам да се отърва, но много, много, много чистене. И има още какво. Значи, то нормално, аз съм на 44 години, за тия години толкова много съм си натрупала някакви такива убеждения, но сега съм си казала край, аз съм нова и сега започвам да пълня отново хубави убеждения, хубави неща, само хубави неща за мъжете, само хубави неща за живота, само хубави, хубави, хубави неща, за да можете да... И много ми допада ми това. Да, и много хубаво, че имаш от много страни така и през афирмациите, и през вътрешната работа, която е с подсъзнанието и на съзнателно ниво. От всички страни си почнала да си пълниш А, така е, резервуара. казвал ли, че е някой друг, ето сега идва един такъв въпрос, който винаги съм искала да задам, казвал ли, че е някой друг, че примерно когато аз, в смисъл така дали му се е случвало, разбира се, примерно аз когато осъзная нещо, ама наистина с душата, сърцето си осъзная и вкуса в устата ми се променя. Буквално ми се променя. Никой не ми е казал такова нещо, но аз силно вярвам, че това е възможно. Буквално той става един сладникъв и е много приятно, Сигурно съм. много хубаво. И то Да. осъзнаване след осъзнаване и ти, нали, смисъл, много работи по себе си. Благодарна съм за това, че в работа няма много работа. Мгм. В различен смисъл много се занимавам с така вътрешно, така. И наистина в момента, в който аз успея да премахна дори, нали, нещо лошо, което ми е навредило и на негово място така застава нещо хубаво, така добро, ми направо в устата ми се изпълва все едно експлозия от някакви м, не мога да го обясня. Няма така, нали, такава подправка, плод или нещо да ти кажа какво е сравнението. И първоначално, като започна да ми се случва и казвам, Боже, какво ми става, нали? Това е приятно, Има, хубаво. то се казва даже амброзия или нещо такова. Съм чувала. По тайчи им нещо имаше Ми, като лекции, казваха за това нещо. трябва да го Да. прочета. Нали? И Сега някой друг може да чувства с някаква друга част на тялото си. На мен специално в устата. Буквално даже и сега в момента, след тази медитация, ти казвам, че съм пуснала това така, товари и такова. Направо устата ми, в смисъл, аз и знам какъв е вкуса вече. Не ми е чуждо, но много приятно. и радвам се и най-важното следи след тази медитация, защото след такива практики винаги има някакви резултати, които се случват и то доста бързи. Следи как усещаш нещата, как се случват нещата през деня. Следи за някакви промени. Добре. Добре, бе, ще го имам пред. Защото когато работим в подсъзнанието с моделите там, винаги промяната в подсъзнанието води до промяна и в външен план, в нашия свят, външния. Ясно. Добре, радвам се. Супер. Значи, Да. И тук е хубавото, че ти не трябва това нещо да го мислиш ментално, ама какво, как, защото просто след нещо директно ще се прояви. проявява, да. Супер. Да, благодаря тогава. Да питам, Ани, ти искаш ли нещо да споделиш? Ако имаш възможност, ако искаш.
А ти, Даниелка, какво работиш? Аз работя логистика в една компания. И цял ден, общо взето, работата ми е свързана с много разговори, телефонни разговори с хора, говоря, купувам материали и точно това, нали, прави впечатление, откакто аз така грандиозно смених фокуса не фокуса ми, така съм си влезнала наистина в една хубава енергия и всички отсреща на телефоните са ми толкова усмихнати, толкова готини. Днес даже с една дама от Габрово се чуваме там, трябва моята фирма да ходи да им прави някакви неща. Тя вика, ох, винаги толкова ми е хубаво да ви чуя по телефона, направо госпожо Митрева, ма толкова ми е приятел. Викам, на мен също, наистина, само така намираме се понякога. Вика, те така хубавите хора, викам, явно сме на едно ниво енергия. И мъжете по същия начин, всеки ще пожелая приятен ден, така възпитан и такова, защото това е моя мироглед. Аз такова отношение давам и сега вече така бера резултати да Да, получавам. да, така е, разбира се, заслужено. Да. Да. И така, но много, много съм доволна с това израстване и много така. И хубавото е, че си е твое. Да, Никой не може да ти го вземе вече. абсолютно. Ам, Имам две приятелки, айде за едната по-скоро така, но опитвам се, нали, така да помогна, но то, както се казва, не иска на помощ, какво беше, нали, не се бутай там. Защото, аз за себе си просто виждам, нали, колко е хубаво, ето дори сега и теб да чуя, нали, да каже, просто да слушаш, то не е нужно, нали, кой знае какво, и да слушаш и да искаш, нали, малко от това, така да разбереш. Докато там при тях много си ги обичам. Има едно такова, направо е капсулован. Разбираш ли? То няма точно това, което, нали, казвам в един момент от семинара, че буквално не приемат. Те не приемат нищо от това, което, нали, до момента така. Сигурно така им е добре, нали, със сигурност, но аз като знам колко големи промени дойдоха в живота ми, колко наистина хубави промени и си казвам, добре, защо не мога да така по някакъв начин да им отворя очите, нали, то и за тях ще бъде същото, но то вече пък осъзнатост не става. Няма как. Да, да. В някои случаи наистина Не можеш са нищо да още готови, да. прави. А пък и от семейството много често се случва и там е малко по-трудно, но пак няма как човек да... Не, няма. Да. Просто единственото, което да, ама аз реално погледнато, аз забелязах дори промяна и в майка ми, промяна ми в брат ми, промяна в дъщеря ми, промяна. Те промените, ти като промениш, нали, ти то много по-добре го знаеш от мен, просто споделям, че тя промяната не е само за мен. Той е в цялото ми обкръжение. Аз даже мога да кажа, че и шефа съм го променила, защото аз се държа така. И той, нали, вече спря да боботи толкова, нали, дори но правя забележки съвсем тактично по женския начин. Добре, сега защо така рано сутрин трябва така? Здравейте, добро утро, как сте, нали? Предстои ни един много хубав ден, всичко в работа ще бъде. В смисъл, влизам с този тон и той вече така е една идея, вече правя го 3-4 месеца сигурно, нали, с пълното си търпение. И сега виждам, че тук е последния месец, примерно сме окей, дори него, който ми е съвсем чуж човек, нали. Нямам никакви роднински връзки. Но всичко се променя, наистина всичко е нали, към нас. Аз и затова и за мъжа споменах, че аз трябва да променям явно нещата, за да може, нали, да виждам така другото и да ми е спокойно и да съм сигурна в себе си, за да може да вървят нещата. Иначе, какво? Се тормозиш само защо? Няма смисъл. Да, и сега ми идва на ум да те питам за несигурността, че се сетих. А, чувствала ли си се несигурна и недостатъчна пред един от двамата ти родители? Сякаш пак пред майка. Майка беше човека, който, нали, по-малко да ми каже, че съм хубава, по-малко да ми каже, че така, нали, по-малко да ми каже, че примерно съм ценна. То сега вече, нали, смисъл на времето не знам имало ли е
този тип отношения. Сигурно е имал, разбира се, но да, просто Вменявала ли ти е вина, несигурност? Да, вина като цяло, тя е изградена с такъв стереотип на мислене. И аз сега, поглеждайки така отгоре, нали, вече разровейки нещата, буквално така, нейният начин на мислене е да ми е жива и здрава, че тя тук преболедува някакви неща, но всичко се стабилизира и такова. Това беше изтрап. Да, и точно това е, нали, обвиненията към всеки. Нали, смисъл, това е начин на мислене, може би предадено от нейната майка, може би от баба ми, но обвинения и непрекъснато трябва някой да е виновен. М, И така иначе е положителен човек като цяло, но не знам, в смисъл, това искам това го променям. Работя също върху това нещо. Само в момента, в който се хвана, че някой съди или нещо обвинявам, казвам край. Нямаш това право и спирам, нали, смисъл, улавям си мисълта веднага и Мгм. Да, да. Да, важно е наистина, защото в смисъл, винаги когато осъдим някой, то ние трите пръста, като съдя теб, сочат теб, обаче трите пръста сочат към мен. да, Съдя да. себе си. Да, и то буквално се връща всичко. В смисъл така да няма паста. Разбира се, ние не сме роботи, не можем да сме само в положителната вибрация, но в момента, в който усетим, че нещо не е наред, да го комуникираме, да го кажем, да М, го проговорим, да го м, изговорим, каквото си трябва всичко и опитаме да го разрешим там до края на деня най-късно. А не да Да, го влачим с години и да не сме го отработили и да сме на същото място, застинали. да, По някой път, например, ето, ядосаме се на нещо, човешко е, но някак си да мине тая емоция през нас и да я пуснем, а не да я държим в тялото си, да прави болести. да, точно така. Да, това спускането беше много хубаво, направо супер. И двете ми медитации бяха много, много хубави. Благодаря ти, Иве, да си жива и здрава и Радвам се. всичко Благодаря, мила. хубаво Носи сладка. Доспинка ли ти се? да се случва. О, не, аз съм с някакво главоболие тия дни и общо сето, ма сега ми и мина, мина ми и главата, честно казано, да. О, прекрасно. Наистина. Радвам се. Помогна за това. Благодаря от сърце. Да, да, да. Сега като се наспиш по-късничко. Да, Да. и така. И на мен ми е приятно, но пък все пак и утре, ако сте на работа, да не ви задържам и прекалено дълго. Да. Аз мисля, че беше абсолютно достатъчно ползотворно. Аз Не се знам. сещам на 31-ви, което и на Роси казах, която Мгм, се изключи на 31-ви, това е понеделник, последващия или кога се пада края на месеца, ще мгм, правя пак живо събитие на същото място Пиемонте в хотел Витуша. Ако имате м. време, безплатно събитие. Колко часа? 19. Планираш 7. Да. Еми, добре, ще го помисля. То тогава живот и здраве и времето ще е по-хубаво и такова. Ама аз ще съм с колата след работа направо, примерно, ако мога. За сега нямам планове. Ако нещо изникне, ще пиша, но като цяло Добре. от работа директно там ще ми е по-близичко да. То там имаше паркинг на този хотел, предполагам. Няма как да няма. Той е голям хотел. Аз съм без кола и не знам как да Преверя. става. Добре, ще го проверя, няма проблем. Би трябвало да има. Да. И ще се радвам, момичета, и друг път, ако имате възможност, включвайте се на безплатните вебинари, ако имате време. Аз съм безкрайно щастлива да ви виждам на живо и тук. Супер. Се радвам и наистина ви се възхищавам за това, което правите. И ви благодаря за безценното време и любовта, която давате към всички. И към И, мен. и аз благодаря. Бъди здрав. Благодаря. Целувам Чао. и Цел. вие. Чао, Иве. Чао, Чао. чао, лека вечер. Лека вечер. Чао. Чао, чао.